Здравейте, скъпи приятели! Намирам се на река Марица. Датата е 1 януари 2021 година. Днес реших да направя един бърз излет, тъй като времето е много благоприятно. Ще търся кефал на ултравайт, на мънички силикончета и се надявам да уловя някоя риба, за да ви покажа в това видео. Пожелайте ми успех, ударете един палец нагоре, натиснете subscribe бутона и очаквайте следващите минути. Опа, айде де! Да. И то много хубав кефал. Браво, топалка. Щупихка ръка. И така, фенове на Extress Fishing, искам да ви пожелая честита нова 2021 година. Искам да пожелая преди всичко здраве, все повече късмет и благополучие през настоящата година. Да бъдем по-добри и все по-малко да говорим за този нелеп вирус. Даже не искам да му казвам името, защото вече ми е банално. Най-вече да имаме време за риболов, средства. И ако е харесало видеото ви, ударете един палец нагоре. Както видяхте днес, въпреки ниското ниво на река Марица, въпреки това, че не бях тръгнал умишлено на риболов, а на разходка с прекрасното ми семейство, направих няколко замятания и имахме уловена много добра риба, около 50 см. Имах няколко закачени рибки, доста по-дребни естествено, но въпреки всичко имах закачени рибки. Една реализирана, която видяхте по-рано във видеото. Успешната примамка беше камулата на Петър Лаков. Може да се свържете във Facebook с него, да си поръчате тези страхотни примамки. Утежнението беше 1 грам глава. Рибата беше наистина борбена, наистина много добра. И като цяло аз не вярвах наистина, че ще имам някаква уловена риба. Всичко беше като на майтап, една въдица, няколко силикона. Надявам се видеото да ви е харесало. Ударете един палец нагоре, subscribe бутона и до нови срещи в следващите ми видеа.